от Руен. Бъди живи и здрави, момче. Да си живи и здрави. Ежегодно да се виждаме тук. И другата двойка. Бъдете живи и здрави. И така винаги, вижте как се поздравяват борците. Това е взаимно уважение. Давай, обявих аз. Обявих. Сезен Бекчетова и Джеврие Селейдин. Коята? Чакваме другата двойка. Салихе и Байсе. Bunlar iyi ki arkadaş. Var bunlara. Поляка. Не е случайно те вице-шампионка на България. Мъжко момиче. Сезен Бекчетова, победителка. Ето е втората също вице-шампионката на България. Салихе Аталай от Цар Калаян. И Байзе Мурадинова, също от Цар Калаян. Тя е бронзова медалистка от чемпионата на България. След тях да имат готовност мъжете на Алая, юношите и мъжете. Победителка Байсе Мурадинова, Цар Калаян. Така завършихме и сватките на момичета. След